Така, след като поздравихме всички елфи, тролове, орки и джуджета, време е да поздравим тези, които участват в играта на Националната агенция по приходите Лотария с касови бележки. Силвия Генова, експерт от НАП, от агенцията по приходите, неданъчна служителка, не се плашете, е в неделя в нашото студио. Здравей, Силвия! Здравейте! Дебютиращи на... да, като теглене, но всъщност играта ти е много ясна. Разбира се. Защото ти си от екипа на хората, които разработиха точно цялата така идея за тази игра. Как върви тя? Какво става? Какви са новостите тази седмица? Сега като има празници, по-малко ли касови бележки има? Не, дори напротив. Не. Интерес остава стабилен. До момента са регистрирани 17 милиона касови бележки на обща стойност 225 милиона. За седмичната лотария днес ще избираме между 1 300 000 касови бележки, които са регистрирани през последната седмица. А за месечната награда, както знаете, днес ще теглим месечната награда, около 5 милиона касови бележки. Много, много, да, много са това. Какво казва за една седмица? Милион? Над 1 300 000 Милиони 300 за седмица регистрират? Да, да. Това е доста голямо. Това е всеки път. Интересът е стабилен, дори се повишава всяка седмица все повече и повече. Да. Добре, това е наградата, която даваме този път. Всъщност това са двете. Седмичната, която е чисто новия телефон, знаят нашите зрители, и другата, която е новия плазмен телевизор. Така, разбъркваме, както миналия път стана ясно, не е генетата. Не е генетата, макар че ние, да, макар че ние за леснота така ще ги наричаме. Разбъркваме бързичко е генетата. И заповядай, нека да разберем, това е на какво теглим само, кажи. Това е за седмичната награда. Телефон. Телефон. Смартфон. Смартфон. Смартфон ще получи... процесор. Заповядай, да. Смартфон ще получи някой, който е реден през 99-та година. Това е, млад човек, млад набор. Господин Тодоров, младия господин Тодоров, който живее в Лом и е направил покупка за 5 лева и 75 стотинки. Затова, че той е регистрирал своята касова бележка, току-що видяхте, че спечели чисто нов смартфон. 4-ядрен, с хубави параметри, хубав е телефон, нали? Да. Може да си говори. Много добра връзка батерия Флом, има, да. Флом има ли връзка? Ще има, да, създължително има. Има. И сега две резерви бързо заради вероятността, ако той изгубил своята бележка. Или, или ако... не отговаря на правилата, да, на ако тя лотария е фалшива. Да. Първата резерва е късметлия. Първи, човекът е роден на 1 януари 56-та година. Кой е това, Силвия? Това е господин Киров и живее във Варна. И много бързо да видим и другата резерва. Заповядай. 91-ви набор, някой, който е роден на 19 октомври. Кой е това? Госпожа Димова от Бургас, която си е пазарувала за 3 лева и 80 стотинки. Сега това, което трябва да направим, е да преминем към месечната награда. Тя е 40-инчов плазмен телевизор, който има Wi-Fi връзка, възможност за Wi-Fi връзка, със страхотни параметри, 3D телевизор е. Ще си гледа хубаво някой вкъщи телевизия и е хубаво да си го вземе до 20 март, за да почне да си гледа под прикритие на новия плазмен телевизор. Абсолютно. Я да видим кой е това. Някой, който е роден през 1951 година. Идеално, тък му ще вижда големия екран. Това е госпожа Георгиева от Варна, която си е направила покупка за 8 лева и 90 стотинки. Да видим коя е първата резерва. Първа резерва, госпожа Георгиева. Бързо ровете да си видите там ли е вашата бележка, да не е изгубена някъде. Вижте в портмонецето там ли е. На 2-6-65 година. Това е кой? Зиновиева, госпожа Зиновиева от София. Тя обаче е резерва. И последната втора резерва. Да, резерва. Това е някой, който е роден на 22 февруари 75-та година. Кой е това? Петрова? Госпожа Петрова от Велико Търново, която си е купила нещо за 29 лева. Може би най-високата сума до тук ли беше това? Или така? Това мисля, че е най-високата. Да. По принцип средната сума, с която са спечели наградите до сега, е 3 лева 80 стотинки. Това не е ли много ниска сума? Или? Еми ниска сума, като си има. А според теб, възможно ли е човек, ако си пазарува в магазина, за една стока да иска отделна бележка, за да му се повиши шанса да спечели? Колкото повече бележки регистрира, толкова по-голяма е шанса. Продавача, няма ли да го изпъди продавача, ако каже да, искам да платя всяка една стока отделна? Зависи от продавача. Добре, дадохме ви идея. Ако искате да увеличите вашия шанс, пазарувайте си отделно. Представителя на Националната агенция по приходите, успешна седмица, благодаря, Силвия Генова. Регистрирайте се на kasovbon.bg, за да можем следващата неделя отново да теглим награда.